Коментарът ми се мача, трудно си говори с такъв резултат. 5-0 в полза на ЦСКА, но все пак мога твърда, че моят отбор отново излезе не са натиграл с отбор на ЦСКА. Въпреки резултата, който се получи. Емил. Господин Стивенов, това ли ти първото изражение на показан резултат? Не ви разбрах въпроса, ако може. Това ли ти първото изражение на показан резултат? Еми за мен лично не. Ми, може би до някъде да, но по-скоро втория гол, който падна в 50 минута, вече предреши изход от мача. Не, не съжалявам, нито един момент не съжалявам с тази рокада. Просто давам шанс на всеки един в отбора да играе. Докато Стоян, който пази в днескашния матч, е юноша на ЦСКА и просто този ход го предприех заради тази причина. Пиш само. Дали отбора ви играхте открито, за което също поздравление, дали се беше пренебил малко целия състав, имаше ли някакво предаване? Ми, може би да, имаше го на моменти, виждаше се, че имаше някакво преминание в самите футболисти вътре на терена. Имаше дори в някои от футболистите ми притеснения, най-вече тези, които са юноши на ЦСКА. Нищо? Моля? Трябва да имате амбицията да се докажете. Да, може би трябва да имате амбицията да докажете отбора на ЦСКА, но все пак те са все още, как да кажа, не озрели за този мъжки футбол. Те са до миналата година са били юноши и сега влизат. Дай ме да кажа трети-четвърти мач на някои от тях и им е трудно име. Все пак между юношите и мъжки футбол е голяма разликата. Айде излезеш да играеш още във втория си официален матч мъже срещу ЦСКА. И трябва да има някакво стъписване. Други въпроси, колеги? Да. Това е може би най-силно състав на после последните години. Какво ви трябва да започнете да спечелите матчата с групата и как се играе на армията? Значи какво ни трябва да започнем да спечелим матчовете си в групата? Ние почнахме. Между другото, още предишния кръг, аз преди това бях заявил, че ние от тук нататък ще печелим и то спечелим доста мачове. Мога да кажа, че на завиното 14 момента, което се намираме в момента, на полусезон сме в десетката. А какво е чувството сега? Ще имаме великолепно ми камо. Имахте ли желание да излезете и вие от нея? Еми да. Да, до някъде не имам такова желание, но не съм готов да го направя. Отдавна съм спрял с активното.